Добро утро! С какво свързвате началото на новия ден? Ами с кафето, разбира се! С любимата напитка на всички, които щом се събудят първо за кафето се сещат. Някои го харесват да е горещо. Други го харесват да е студено. Някои добавят мляко, други го пият чисто. Някои предпочитат експресо, други не с кафе. Вкусовите са различни. Именно днес видеото е точно за всички вас, които обичате кафе. Днес реших, че ще ви представя един продукт на Tupperware, с който можете много лесно и много бързо да направите различни видове кафе. И то не просто кафе, а кафе като направено от професионалисти. Днес ще ви покажа една студена напитка фрапе, направена с Нескафе, и една гореща, една гореща напитка капучино, направена с еспресо. С кое да започнем първо? Нека да започна с горещата напитка. Тук, щях да забравя. Във видеото ще си помогна и с още едни продукти. Каната ни, невероятно красивата кана, елегантна, за вода, за напитки, за сокове, за вино, за всичко, което решите. Красива е, като стъклена, но е от онзи хубав материал, наречен тритан. Няма да говоря за него, всеки може да погледне в интернет и да види за какво става въпрос. Но в момента тази кана е с възможност подарък две такива чаши в комплект. Две чаши, които стават както за напитки, така и ще видите за горещото и студеното кафе. Та тук съм си направила едно горещо експресо. В каничката за капучино съм поставила горещо мляко. Поставяме цедката, която всъщност е основният виновник да се случват нещата. Затварям с капачето и какво правя? Единствено и само, дали с дясна или с лява ръка, както ви е удобно, единствено и само вдигам нагоре и надолу тази цепчица. И тя ще свърши всичката работа. Поставила съм до необходимото ниво, ето до тук, мляко, но млякото, биех ли го с тази цепка, става много повече. И така, ето кафето, а ето сега да добавим и пяната от мляко, която ще ни даде възможност да направим. Виждате ли колко е гъсто? Вижте каква хубава пяна стана и какво невероятно капучино. Виждате ли? Ще как се отдели отгоре. Страхотно! И какво му липсва сега? Ами една сладчица. Или за тези, които не обичат да пият от сламка, може и от чашата. Моята любима напитка. Вече можете да се сложите допълнително, ако искате канела или някакъв друг вкусител. Нека обаче да ви покажа и какво се случва с нашата каничка, когато вътре в нея поставим Нескафе, една лъжичка Нескафе, добавим вода до нивото и започнем с решетката да разбиваме кафето. Спомняте ли се едно време как с една лъжичка разбивахме кафето, не с кафето, с водата в чашката вътре, за да може да стане хубава голяма пяна? Да, сега е много по-лесно. Можете, ако искате, да си поставите захар, ако искате, може и без захар. Аз лично не обичам захар в кафето и затова не съм сложила. И погледнете. Виждате ли? Вижте докъде се вдигна. Сега ще ви го покажа и в чашата. Вижте каква прекрасна пяна. Виждате ли? Невероятно! Можете да си добавите лед или някакви аромати и вашето фрапе е готово. Естествено, отново поставяме една сламка. Да ви е сладко и ако тези продукти са ви харесали, побързайте, убедете се на своя демонстратор, защото те са в промоционалната ни листовка само до неделя. Чао! Хубав и успешен ден! Аз тръгвам на работа. Нали така?
Чао!